Повишението на електроенергията за фирмите ще бъде между 30 и 60% заради цената на свободния пазар. От Министерството на енергетиката заявиха, че ще направят необходимото, за да подпомогнат конкурентоспособността на бизнеса, за което са заделени над 280 милиона лева. По думите им, години наред цената, която плаща бизнеса, е била в пъти по-ниска от тази, която заплащат обикновените потребители. В случая ставало дума за пазарни отношения, които държавата не може да регулира. От Енергийното министерство заявиха още, че цената на тока е вид стока и трябва да се свикне да се търгува с нея. Това, което държавата може да направи в случая, е да предприеме действия в случай, че получи сигнал за картел и нарушаване на конкурентоспособността и да се направи проверка. От Енергийното министерство допълниха, че към момента няма недостиг на електрическа енергия. Към днешна дата Националната електрическа компания е предложила на борсата 70 000 мегаватт часа, от които са продадени само 19 000.